Здравейте, колеги! Сега с вас заедно ще въведем музикалният и словесният текст на песента Мишленце по музика на Александър Йосифов и текст на Благородна Арсова. Имаме три петолиния, като на горното е поставен водещия глас, а на долното, второто и съответно на третото, дясната и лявата ръка на акомпанимента. Разполагаме с дефолт файл, на който имаме само едно петолиния и съответно трябва да добавим още две. Използваме Staff Tool. Чукваме веднъж, създаваме едно петолиния, чукваме втори път, създаваме и третото петолиния. А за да поставим акуладата, избираме двете контролни точки, натискаме десен клавиш на мишката, Add Group and Bracket и избираме фигурната скоба, която е подходяща за пианото. Окей. Размерът е 4 четвърти, при нас също е толкова. Нямаме арматурни знаци, тук също. Съответно, единственото, което трябва да променим, това е басовия ключ за лявата ръка. Взимаме от клев, чукваме на първият такт, избираме басов ключ. Окей. Песента е 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 такта. Стигаме до 10-я такт. Натискаме Escape два пъти, за да получим Selection Tool и чукваме върху 11-я такт. С лентата отиваме на края на песента. Натискаме Shift и чукваме на най-долния такт. Delete. Оставаме с тези 10 такта. Както забелязвате, тактовия показател се показва над първото, над второто, над третото петолиния. Това не е необходимо. Затова, за целта, отиваме на Measure Tool, Measure, Edit, Measure Number Regions. Чукваме Set Font и натискаме Hidden, т.е. шрифта да бъде скрит. Окей, окей. Така виждаме номерът на такта, без той да се изписва върху партитурната страница. Въвеждаме само горният текст. Използваме Speedy Entry. Сол, сол, ми, фа, сол, сол. Осмините ги въвеждаме с цифрата 4, четвъртините с цифрата 5. Преминаваме нататък. Сол, сол, ми, фа, сол, сол, сол. Два пъти. Отиваме на следващия такт. Ла, сол, сол, ла, сол, фа, ми. И след това имаме две половинки. За тях натискаме цифрата 6. Първото сол и второто сол. След това сол, сол, ми, фа, сол, сол. Можем да използваме Selection Tool, да изберем първият такт и да го копираме. Същото забелязваме и ето тук, че този такт и този такт съответват на първи и втори съответно. Чукваме на първия, затискаме Shift, Ctrl C. Копираме. Поставяме Selection Tool върху петия такт и натискаме Ctrl V. Вече сме ги копирали. Така. Тези двата такта вече са готови. След това минаваме на следващия такт. Използваме отново Speedy Entry. La, Sol, La, Sol, Fa, Mi, сол, сол половинки. Можем да го копираме, ако искаме, от тук. Само, че добре е при това положение на това место да поставим и ферматата. С Articulation Tool поставяме фермата. Ето. Копираме Ctrl-C, поставяме
Selection Tool на този такт, Ctrl V. Всичко е копирано. Ще сейфнем песента с нейното заглавие Мишленце. Предстои да въведем последните два такта на първото петолиние. Избираме отново Speed Entry. Ре, ми, фа, ла, осминки, сол, фа. Осминките бяха за четворка. Четвъртинките с петица. Навигацията става с стрелките нагоре, надолу, наляво и надясно. След което отиваме на последния такт. Ми, ми, четвъртинки с пет. Ми, ми. След което имаме, както виждате, половинка пауза. Шест и бекспейс. Въведен е целият текст на първото петолиние. Остава накрая да поставим завършващата тактова черта. Тя е двойна, тънка и дебела. Как става това? Използваме Selection Tool. Чукваме два пъти. Enter. Финална тактова черта. OK. Сейфна. Отиваме в начало. Сега предстои да въведем първото петолиние на акомпанимент, т.е. дясната ръка. Както виждате, при нея също има фрагменти, които се повтарят. Затова ще ги копираме. Speed Entry. Въвеждаме. Сол под него. Ми с Enter. До. С 4. За да не въвеждаме всичките тези ноти непрекъснато, достатъчно е да използваме Selection Tool, да изберем с ластика първите две ноти, да ги копираме и на това место да натиснем Ctrl V. По същия начин, цялата тази група можем да я копираме, на празното място поставяме ограждането и натискаме Ctrl V. Ето, как всичко стана много бързо. След това забелязвам, че следващия такт е с абсолютно същият нотен текст. Ctrl-C, Ctrl-V. По същия начин имаме това, нали, на първи, втори, трети, четвърти, на пети и на шести такт. Копираме двата такта и отиваме на пети такт. Ето, пети такт вижда се тук. Така, въведохме го и него. Следва трети такт. Speed Entry. Ла, до, сол, до. Ла, до, сол, до. След което ла, сол, фа, ми. На това место имаме и едно до. Забелязвате, че на първото и на второто време нота няма. Има два начина, по които можем да решим този въпрос. Най-елегантният е да застанем под нотата ла, ето тук. Закараме курсора на до и натискаме апостроф. Трябва да сме на латиница, за да стане. Натискаме апостроф. И обърнете внимание, тук се получава Voice 2, EV2. Натискаме на това место, докато сме на до, цифрата 6. И получаваме, нали, втория глас. На съжаление, разделянето или групирането на ребрата беше разрушено. Можем сега да го коригираме. Как става това? Заставаме на втората група, която искаме да свържим с предходната. Натискаме наклонена черта. По същия начин и тук. Наклонена черта. Готово. След това имаме два акорда. До ре сол, си ре сол.
до, натискаме за половинката цифрата 6, след него Enter за Re, Sol, Enter. Следващото Sol, пак 6, заставаме на Re, Enter, на Си, Enter. На това място имаме знак за цезура. Но преди това искам да поставим тук фермата. Тъй. Да погледнем дали имаме цезура, знак за цезура. Ако нямаме, можем да си създадем. Най-често подобни знаци се намират в рамките на техническия текст. Как процедираме? Първо чукваме на знака за Articulation Tool. Заставаме над нота. Казваме Create. И оттам чукваме на Main. Оглеждаме шрифта. Виждаме, че двойната чертичка, двойната цезура, се намира ето тук. Това съответства на кавички. Мога да го копирам от тук. Програмата, която е в версията за PC, при нея липсват подобни опции. Затова просто виждаме къде е. Това е. Това са кавичките. Окей. Okay. Cancel. Cancel. Нищо повече. Просто това ни трябва за референция. Отиваме обратно тук на Expression Tool и заставаме на края на такта. Чукваме. Казваме Create Technic Text. И на това место слагаме кавички. Избираме ги. И казваме Music Font. Ето, готово. Окей. Okay. Assign. Смакваме го леко надолу. След това, докато натискаме Ctrl, натисна Ctrl и със стрелка надолу го копирам. Готово. Заставам на първи такт и въвеждам лявата ръка. Speed Enter. До, сол, до, сол. Четвъртина с 5. Сол, четвъртина с 5. Пак по същия начин. До, сол. Двата такта са идентични, затова използваме Selection Tool. Селектираме първият такт, Ctrl-C, т.е. копираме, на следващия чукваме, Ctrl-V, съответно поставяме съдържанието. Минаваме на трети такт. Фа, ми, фа, ми, ре, до, сол, сол. Ето. Фа, ми са четвъртини. Фа, ми с цифрата 5. Фа, ми, ре, до са осминки с цифрата 4. Фа, ми, ре, до. След това отиваме на нотата сол, тъй като е половинка, ще натиснем 6. И следващото сол отново. 6. Въведохме лявата ръка. Сега остава да поставим на това место ферматата. Отиваме на Articulation Tool. Чукваме точно над нотата, избираме фермата с двойен клик и тя вече е на лице. Копираме първи, втори такт, ето тук, на мястото на пети. Забелязваме, че лявата ръка е абсолютно същата и текста по същия начин на третия такт. Ето. Селектирам третия такт, лява дясна ръка. И по същия начин следващия, четвъртия. Ctrl-C. Застана върху горното петолиние. Ctrl-V. Текстът е копиран. Сега остана да въведем само последните два такта. Забелязваме, че Ре, ми, фа, ла, сол, фа е абсолютно същото като тук. Ре, ми, фа, ла, сол, фа. Ще използваме този текст от тук. Можем с придръпване
да го копираме, като единствено само трябва да добавим едно си на пианото. Поставяме курсора на си, натискаме Enter. Ре, ми, фа, ла. Имаме го и него. Сол, сол. Нека да опитаме така. Ре, ми, фа, ла, сол. Качвам го тук. Сега, натискам цифрата 8 и го транспонирам октава по-ниско. Сол, сол. Ето на това место, само трябва да добавя долно сол. Мога да копирам това сол и да го поставя тук. Ctrl V. И да натисна отново 8 и по този начин то застава октава по-ниско. Готово. Свършваме с интервал. Ми, до, ми, до. На дясната ръка. Използваме горния текст. Ctrl C, Ctrl V. Speed Entry. Застана до. Курсорът директно е поставен на същото место. Натискам Enter. Премествам курсора Enter. И това е готово. Лява ръка. До, до, четвъртинки с петица. 5-5. И накрая половинка пауза. 6. Backspace. Излизам с Escape. Сейфвам. Така. Оглеждаме дали има необходимост от добавяне на някакви други знаци. Ето на това место има поставен дъх. Малка цезура. Отиваме там. Първи такт. Края. И използваме отново Expression Tool. Чукваме два пъти на това место. Оглеждаме се дали има такъв знак. Да, ето. Асай. Така. На това место, преди нотата сол, също имаме цезура. Чукваме тук и използваме знака. Леко го преместваме нагоре. Оглеждаме дали няма някакви други цезури. Да, ето тук. След първи, втори, трети, четвърти, пети такт. По подобие на първи. Всъщност, те се повтарят. Копираме ги. Копирам първи, втори на мястото на 5 и 6. Ето. След това гледам дали има някакви такива знаци. Не, нямаме. Единственото, което само ни прави впечатление е, че накрая на последните два такта имаме стъкато в дясната, в лявата ръка. По същия начин тук и на последните тонове. Използваме Articulation Tool и с ластик. Чукваме, заграждаме целият фрагмент. Пускаме. Select. Стъкатото е вече селектирано. Select. OK. И сме готови. Няма да поставяме буквените обозначения за акомпанимента. Сега преминаваме към поставянето на темпото. Умерено, бързо. Използваме за целта Expression Tool. Два пъти кликваме над размера. Отиваме на категория Tempo Marks. Create Tempo Mark. И на това место минаваме на българска фонетична азбука или ако ползвате BDS, както удобно. И пишем умерено, запитайка, бързо. Или по-скоро умерено бързо. Може би така е по-правилно. Умерено бързо. Да. Казваме OK. Assign. Повдигаме го леко нагоре. Да има отстояние от ребрата. Следва да въведем и динамиките. На това место имаме mezzo forte. Когато имаме словесен текст под нотите, не е редно динамиката да застава на същото място. Затова в конкретния случай ще използваме Selection Tool
леко чукваме върху темпото, ако искаме за фина настройка, с стрелките нагоре го преместваме. Чукваме на еспрешното под първата нота, двоен клик. Динамики. Използваме мецофорте, асайн. И го вдигаме над нотите. Ето така. Оглеждаме да видим дали няма друго място, където трябва да се постави динамик. Не, няма. Що се отнася до акомпанимента, на това място също трябва да имаме динамика Metsford. Отново, Expression Tone. Заставаме под първото време, т.е. под първата осминка. Двоен клик. Двоен клик и на форте. И то го поставя автоматично. Малко ще го смъкна надолу, за да застане почти по-равно отстоянието между двете петолиния. Сейф. Тук леко ще го повдига нагоре, както и темпото. Преминаваме към въвеждането на текста. Тук виждам, че има някаква промяна. Все пак, да огледаме. Носната си кърпа някъде забравих. Точка. Къде ли аз някъде я... Къде ли някъде... Трудно ми е да го разбира. Къде ли аз някъде оставих? Да приемем, че е така. Питах татко, питах татко, мама, никъде я няма. Навярно е взе... Навярно взело я мишлето, а за да се изтри нослето. Трудно ми е да разчета текста, защото, както виждате, копието не е много добро. Затова, когато напишем песента, за ваше удобство, ще ви кача и PDF файл, от който да можете да работите. Така, как става въвеждането на текста, вече знаете. Използваме Lyrics Tool. Селектираме го. Заставаме точно под или над първата нота. Клик. И започваме да въвеждаме текста заедно с хифенацията, т.е. с тиретата и отстоянията. Нос на та си кърпа някъде забравих. Точка. Къде ли аз някъде ос тире та вих? Въпросителен. Питах татко, питах татко, мама. Минаваме ясно. Питах татко, запетайка, ма. Ма. Ни. Де
Ма. На. Вяр. Но. Взе. Ло. Я. Миш. Але. То. Точка. Нататъка. За. Да. Си. Из. Три. Нос. Ле. Точка. Сега, нека да рекалкулираме хоризонталното разпределение на нотния текст, както и на словесния, защото, както виждате в момента, буквите се сбиват една с друга. Това може да се преодолее междувременно, ако в настройките използвате ето тази отметка. Автоматично разпределение на музиката. Но, честно казано, не ви съветвам да го правите. Аз никога не използвам. Разпределението го правя винаги на ръка, механично. Как става? Можем да натиснем с Selection Tool първият такт най-отгоре. Да отидем най-накрая. Държим Shift. Чукваме най-отдолу. Тоест, абсолютно всичко е събрано. Или просто Ctrl A. Тоест, всичко се избира. След което натискаме цифрата 4. А за да няма такова сбиване, както виждате тук, текст върху фермата, предлагам да използваме Staff Tool. Заставаме върху първият такт на това место и със стрелките леко минаваме надолу. Така. Оглеждаме дали няма някакви проблеми. Ето тук имаме цезура, която се сбива с нотите. Но, все пак още не сме минали във вид на страница, а сме само в разпънат вид, така наречена скролови. Вижте. Скролови. Затова, единствено, което намирам като нужда за коригиране, е добавянето на тази цезура и на горното петоление. Избираме, натискам Ctrl, стрелка нагоре и я копирам. Оглеждам другото място. Има ли я? Да, там тя е на лице. Така, View. Минаваме на Page View. Нещата започват да изглеждат по съвсем, съвсем различен начин. Така, в оригинала имаме 1, 2, 3, 4 акулади. Тук нотите са разпределени на 3 акулади, което ги сбива доста. И това ще го преодолеем. Ето как. Използваме отново Selection Tool. Чупваме на първия такт и на втория такт. Ctrl, Shift, M. И на това место казваме Lock Selected Measure into One System. Окей. Можехме да направим и нещо друго. Третия такт с стрелка надолу да го пратим на долното петолиния. Тук, да кажем, имаме 1, 2, 3 такта. 1, 2, 3. Тоест, четвъртия такт на това петолиния трябва да замине надолу. Заминава надолу. И съответно, тук пак имаме 1, 2 такта. Чукваме на третия такт и със стрелка надолу го пращаме на следващото петолиния. Така както забелязвате, вече нотите са разпределени много по-спокойно, по-рехаво. Въпреки всичко, забелязваме, че ето на това место отново има сбиване между ферматата и текста. За целта ще използваме Staff Tool. Чукваме на това място и със стрелката надолу
Леко минаваме. Не се притеснявайте, че избяга долното като линия. Така. Тук прави ни впечатление, че мецофорто е малко надолу. Използваме став тул. Чукваме на долното пето линия и вдигаме леко нагоре. Тук мястото се сви, съответно остана място и за най-долното пето линия. Чукваме на Page Layout Tool. Обърнете внимание. Page Layout Tool. Това е важен инструмент, с който успяваме да нагласим нотите. Така. Долното пето линия тук може леко да се качи нагоре. Използваме Staff Tool. Чукваме в началото и със стрелките леко нагоре. Освобождаваме си пространство. По същия начин и тук. Използваме Staff Tool. Чукваме на него. Долното пето линия. Вдигаме нагоре. Остава ни запас. Ето на това место. Пък от своя страна, тук, това средното пето линия, да го отделим, за да няма застъпване между текста и ферматата. Смятам, че всичко е наред. Но, обърнете внимание, има сбиване на тирето с стричката ле. За да го преодолеем, използваме ето тук. Measure. Заставаме на контролната точка. Ако не е включена, обърнете внимание. Отиваме на Measure, меню, Show Measure Spacing Handles. Така. Хващаме я и леко на ръка я преместваме надясно. Същото се отнася и ето за това място. Тук. Леко преместваме надясно. Както виждате, всичко вече оптимизирано. Междувременно, ако искаме да вдигнем леко текста нагоре, отиваме отново на Lyrics Tool. Чукваме на празно пространство, не върху, не над ноти и така нататък, на празно пространство, ето тук. И заставаме над вторият контролен триъгълник. Чукваме върху него и много внимателно вдигаме нагоре. Ето. Текста се премества нагоре. Не използвайте третата контрола, защото тя ще разбута абсолютно целият текст. Ctrl Z връщам каквото е било положението. След това мога да отида тук. И отново само с втората контрола леко да го дигна нагоре. По същия начин, ако преценя, че е нужно и тук. Но на това пето линие трябва да сме много внимателни. Защото ето тук разстоянието между главната буква Z и R е доста голямо. Доста малко. Затова много внимателно. Така, достатъчно. Така е добре. Разпределението на долния ред би могло да се оптимизира така, че нотите да не бъдат толкова разпиляни. Въпреки това, чукам на първия, на последния, натискам 4. Разпределят се. Пак по същия начин. И тук. 4. Тук. С 4. Тук. Отново с 4. Така. Мога да използвам и друг коефициент на разпределение. Как става? Ctrl. Alt. A. Music Spacing. Music Spacing Width. Разпределение. И тук използваме фактор 1,5, който не е правилно. 1,4, 1,5, окей. Окей. Избираме цялата песен с Ctrl A и натискаме 4. И ето какво се получава. Ако използваме коефициент 2, който е максималния, вижте какъв би бил резултат. Отново натискам 4. Не мисля, че е много добро, а затова връщаме стария модел. Така. Песента е почти готова.
На това место остава само да добавим заглавието, мишленце. Използваме Text Tool. Двоен клик, Ctrl A, т.е. селектираме целият текст и пишем. Мишленце. Обикновено големината на шрифта е 22-24 пункта. Тук сме използвали 22, но можем да използваме и предефинираните стойности, да кажем 24. Композитор. Музика. Александър Йосифов. Чукваме два пъти на това каре. Избираме с Ctrl A. И пишем. Музика. Двоеточие. Съкръщаваме. Александър Йосифов. Enter. Текст. Двоеточие. Благородна Арсула. При това положение може би по-добре да се изпише името на Александър Йосифов на цяло. Ето така. Музика Александър Йосифов, текст Благородна Арсула. Възможно е разпределението на този текст да бъде направено и по друг начин. Центрирано. Отиваме на текст, Justification, Center. Ето така. Вдигаме го леко нагоре, както така. Името леко написано също нагоре. Добре. Оглеждаме и смятам, че всичко е въведено правилно. Опит да го отпечатаме. Ето как изглежда песента. Прави впечатление, че ето този такт е прекалено широк на фона на останалите. Ако искаме да го балансираме на ръка, правим следното. Използваме Measure Tool, избираме горната контролна точка, преместваме леко наляво и по същият начин използваме, това беше двоен клик, затова така се получи, използваме ето тази и придръпваме наляво. Смятам, че така е доста по-добре. По-балансирано изглежда. Окей. Оглеждаме за нещо, което може да ни приснем. Обикновено сбиванията са тези между текста или между нотите, които създават неприятни проблеми. Така. Песента е готова. Ако искаме да разпределим или това пространство да го намалим и съответно да разпределим акуладите малко на по-голямо разстояние спрямо друга, постъпваме последния начин. Използваме Page Layout, иконата. От тук чукваме на тази контрола, обърнете внимание, и я смъкваме надолу. Да кажем до тук. По този начин се освобождава празно пространство. Селектираме ето тези контроли. Десните. И много внимателно с стрелките надолу започваме да разпределяме. До момента, в който тази точка или по-скоро най-долната линия застане на ето тази основа. Още един път ще дам и толкова. Ако чукна още един път, вече долната колада ще избяга, както стана. Ctrl Z. Връщам я. Даже ще върна още няколко пъти. И за целта тук, на това место,
ще освободя малко пространство. Ще намаля видимата част с Ctrl минус. Ето. Използвам Staff Tool. Чуквам на горната петолиния. Леко надолу. Един, два пъти. Надолу. И мишленцето го смъквам надолу. Както и този текст. Колеги, прави ми впечатление, че второто петолиния е прекалено близко до първото. Можем леко да ги раздалечим. Как става това? Натискам тук, тук, тук и тук. След което избирам Staff Tool. В момента всяко движение на стрелките надолу или нагоре ще се отнася за абсолютно всички селектирани петолиния. Т.е. първо, второ, трето и четвърто върху вторите редове. Чукам само един път надолу. И смятам, че това е достатъчно. Повече не бива. Така леко ги раздалечихме. Имаме достатъчно разстояние между отделните аклади, което е удобно. И паралелно с това заглавието е добре видимо. Даже леко можем да го дигнем нагоре. Ето тук. Смятам, че песента е готова. Сейфнахме я. И сега можем да отпечатаме било като PDF файл или на принтера. Ето. Изглежда много по-добро, отколкото това копие. Колеги, забелязах, че съм направил грешка. Ето тук. За да си изтри, но слепо. С лупата, т.е. с средния клавиш на мишката, селектирам, увеличавам и отивам на Lyric Tool. Чуквам над нотата Sol и по този начин се избира цялата сричка. Избирам само първата буква. И заменям пъто с Т. Изтри, но следто. Вече сме готови. Нека да огледаме, че някои път стават неочаквани грешки. Носната си кърпа някъде забравих. Можем да направим тук разделението забравих, но и така е правилно. Къде ли я аз някъде оставих? Тук е доста спорно, но това виждам, че е написано отдолу. Питах татко, мама. На това место има дълго тире. Когато в програмата се поставят тирета, много често се създават проблеми. Тирето се възприема като разделител. Сега, можем да опитаме нещо различно. Чукам на това место. Да. Десен клавиш на стрелките. На това место може да се въведе невидим интервал, който при Macintosh става с Alt и Space, а при PC-то с натискане на Alt и 0160. След това можем да използваме Alt и обикновено тире. Или Alt, Shift, обикновено тире. Така се получава. След което използваме Selection Tool и внимателно, просто много внимателно, без да го натискаме два пъти, леко преместваме надясно. Ето по този начин. В случай, че на тези, които ползват PC, това нещо не се получава, използваме много по-примитивен, но въпреки това вършиш работа метод. Връщам нещата както са, с Ctrl Z. Използваме ето, тук, линия. Чукваме два пъти, само. И имитираме тире.
върши абсолютно същата работа. По същия начин и на това место, Selection Tool, много леко чукваме върху втората сричка и с ръката съвсем леко отделяме надясно. На другите места разпределението на текста изглежда добро. Можем да използваме един плагин, с който да разположим още по-добре ребрата. Той се нарича Patterson Beams. Okay. Извежда се от тук. Плагини. Patterson Plugins. Patterson Beams. Ето тук. При мен е направено, така че с автоматизация веднага да излиза. Смятам, че това е оптималното, което може да се направи по тази песен. Save. Оглеждаме като PDF.